Здрасти, брат! Те искат да сме подчинени, покорени и без самочувствие. Те напипват и усилват най-дълбокия комплекс на българина, че той е най-великият, но просто никога не е имал късмет. Те обожават да боравят с фалшиви новини, дезинформация, конспирации, евроскептицизъм, панславизъм и руски екстремизъм, гарниран с обилна доза наш си дебилизъм. Те са тук, за да ни дърпат надолу и да забавят развитието на гражданското общество в България. Дами и господа, представям ви трендсетерите, опиниан мейкерите, инфлуенсерите на Кремъл в България. Топ 5 на най-мимикриращите пропагандатори у нас. Ама реши съм добронамерен, защото без двойни агенти като тях, просто щеше да е скучно. Спокойно ставам си аз. Обяснение имам научно. Мога с вас да се хвана на вас. Пет агенти. Света ще е скучно. Първо, искам да направя ясно разграничение за всеки път, когато някой постави знак за равенство между Кремъл и руския народ. Такъв филм няма. Нулева връзка между двете. Аз съм путинофоб и за някои неща даже бих казал русофил. Агентите изкривяват понятията и заради омразата на будните граждани към диктатурата ги зоват русофоби. Не, мили мои, вие сте русофоби. Именно защото сте путинофили. А има и една трета категория у нас, която ще разгледаме по-подробно днес. Тя е категорията на русоробите, които абсолютно безкритично харесват всичко в Русия, включително дори абсурдния стайлинг на пропагандатора Салавьов, който се явява не само инфлуенсър на простоти, ами също и на личната модна линия на оня имбецил с ракетите. Второ, в никакъв случай не искам този клип да се разглежда като нападки на лична основа към хората, които те първа ще коментирам. Въобще не става дума да търся евтин скандал, жълтина или просто някакъв личностен биф. Позволете ми обаче най-добронамерено да изразя своето крайно несъгласие. Както винаги, гарнирано с изсмукани от пръстите закачки и тотална липса на цензура. Човекът е строг, но справедлив. Инфлуенсърството в полза на Кремъл винаги се прави под дебел слой обективност. То се пази една неутралност. То се хвърля един такъв независим поглед отгоре. Нито един от тези хора не е излязъл и не си е признал като мъж. Аз мисля, че Путин е най-големият. Мен ме кефи масов убиец, който си хвърля държавата в колапс и международна изолация. Аз съм фен на войната. Те почват да ти вадят от 7 кладенеца вода само и само да звучат привидно обективно. В YouTube не е по-различно. Тук на небосвода грее звездата на господин Цанов, който също винаги е ни лук ял, ни лук мирисал. Той друга гледна точка представя момчето. Февруари тази година разбира се, че оправда атаката на Русия над Украина с самите опорки на Кремъл. Путин е куче в ъгъла. Това е картата на руските военни бази, а това е картата на американските военни бази. Над 750 военни бази на чужда територия. Руснаците се чувстват обградени и заплашени. Куче в ъгъла. Ей, скей тук. Дословно суфлиране на опорките едно към едно. Дори няма някакъв така лек нюанс на различност. Трябва и малко лъжа! Агенти, сър. И така, братя и сестри, време е за инфлуенсъри. Място смело отива при Явор Дачков. Привидно симпатичен човек, който ако не беше инфлуенсър, щях да го помисля за позапуснало се след коледните празници IT. Той обича да гостува на доказано прогресивни телевизии, които като му дават трибуна, в никакъв случай не искат да ни върнат в каменната ера. Алфа ТВ, българска свободна телевизия, както и Поглед.инфо, които за атмосфера в кадър са сложили вечния световен бестселър Сергей Лавров между миналото и бъдещето. По бекграунда им в студията ще ги познаете. Украйна изненада целия свят, като не само, че не сдаде за 3 дни, ами вече и си връща територии с завидни темпове. Бегеросоробите обаче се виждат в чудо и приказ как да ти го завъртят, за да оправдаят нефелността на втората армия в мире. Всъщност се оказа, че това е една дълга шахматна игра, в която руснаците преместват бързо и панически назад, бягайки своите фигури
и предизвикват Small Dick Energy-то на Путин да се обади и като не може да се бие на фронта, да се хвърлят бомби на обекти с нулево влияние върху войната. Булеварди в десетки градове, паркове, електроцентрали. Момчето се води от древната Small Dick Energy мъдрост. Сякато ще ме изнасят, поне да им е тъмно. Терористи, сър! Всички очакваха Путин след тези санкции, едва ли не, Русия да се разпадне и да изчезне. Доста наивно очакване, според мен. А, няма проблем. Нищо, че наблюдаваме най-голямото изтичане на мозъци от Русия от болшевишката революция насам, за да избягат от мобилизацията от нейното начало между 300 и 700 хиляди млади руснаци са си заминали. Огромни опашки се извиха на границата с Грузия, Казахстан, Армения, Монголия. Част от избягалите никога няма и да се върнат обратно в страната си. Ма не знаете бе, все идет по план. Което интервю на господин Дачков да отворите, все ще ви ударят някъде негови прогнози, които напомнят една доста комплексирана научна фантастика. Възраждане може би ще бъде втора политическа сила, при определени обстоятелства може да стане и първа. Не позна. Четвърти. Руската политика до тук е изключително и само прагматична. Не Путин е луди, обратното. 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 За какво лъжиш хората, бе? Публикациите на Дачков във Фейсбук също винаги спазват абсолютно всички спуснати инструкции. Голяма джамия в Германия за първи път излъчи призив за молитва. Ето това е пропадналият ислямизиращ се Запад. Подсъзнателно вече станах панславист и пожелах да емигрирам в християнска Русия. Също ни занимава по 4-5 пъти дневно как се заканвал Песков, защо лицемерничал Радев, как обиждал Коцето. В сравнение с следващите буламачи, които ще поемем, господин Дачков прилича просто на полуразвалено предястие. Бърза реклама, за да мога и аз да захлебя и после продължаваме. Специални благодарности за моите партньори от Surfshark VPN, които спонсорират това на моменти не толкова family friendly съдържание. Ако ще ползвате VPN, а именно виртуална лична мрежа за сърфиране в интернет, която да ви пази от хакери и всякакви лоши хора, мисля, че това трябва да е Surfshark и не само защото са кихнали нещо. Знаете, VPN-ът сменя нашия IP адрес докато сърфираме и доста трудно някой може да ни проследи така. Ето и предимствата на Surfshark. На първо място, с тях можеш да отвориш в интернет абсолютно всякакво видео съдържание. Някои страни блокират клипове в YouTube или както в Русия се блокират цели апликации като Instagram. С смяната на IP адреса браузърът ти няма как да знае, че си на тази територия и можеш да отваряш всичко. 2. Функцията Surfshark Alert, която ти сигнализира ако твоя персонална информация е изтекла, ако попадаш съзнателно или не на недоброжелателни сайтове. На трето място можеш да избегнеш ценовата дискриминация. Някои авиокомпании изкуствено напомпват цените, ако търсиш полети на определена държава. С VPN-ът не биха те разбрали, че си там където си и цената на билета няма да се надуе излишно. И 4. Много по-голям избор на филми и сериали в платени платформи като Netflix. Surfshark ти отваря абсолютно всички налични неща, без цензура и без изключение. Правите един профил, с който можете да цъкате на неограничен брой устройства, смартфон, лаптоп, таблет и прочие. Само евро и 87 на месец при 2-годишен план, а с промокода ЧЕФО получавате още 3 безплатни месеца. Линк в описанието на клипа. Благодаря! А сега да влезе инфлуенсър номер 4. На четвърто място слагаме Кеворг Кеворкян, легендата на българската журналистика от края на 20 век. Да не се бърка с Ян Бибиян или Бебо Халваджан. Кеворг също не е част от братя Мангасарян. Водещи на всяка неделя, най-популярното телевизионно предаване от края на комунизма, просъществувало над 20 години и излъчило пространни интервюта с най-важните хора в държавата. Иван и Андрей даже го връщат за кратко на екран по-нова през 2012. Убеден съм, че е пълна случайност фактът, че студиото на всяка неделя се намира в парк хотел Москва, който пък се намира на 100 метра от посолството на Русия. 100% съвпадение е и това, че топ водещият на Народна република България е бил агент на държавна сигурност под псевдонима Димитър. Само това като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Нис от вероятности и игри на късмета. Да си рок стара на канал едно преди промените и да не си агент, сигурно едва ли е било възможно, но мен това някак си не ме топли. Съучастник ли си? Съучастник си. Не си печага. Толкова. Господин Кеворкян е изключително прикрит, но това не значи да не му вадя кирливите ризи, ако ги намеря. И познайте какво. Ха, намерих ги. Ето какво казва той преди 10 години при гостуването във всяка неделя на Той яде ти ба мамата на държавата, по-малко известен и като Жан Виденов. Те дни прочетах една страхотна глупост, че България издържала Съветския съюз. Бяхме субсидирана економика. Твърди се обратното. Затова казвам, че хаос е ужасяващ. Казвам го шефа на архивите, уважаеми господин директор Каневе,
да докажете по какъв начин България е поддържала Съветския съюз. Добър ден, аз съм шефът на архивите. Ай, слушай сега, маняк. По време на същинската съветска окупация в периода 44-47, когато Червената армия идва в България, ние правим именно това. Издържаме. Прекрасният филм «Второто освобождение» на Светозар Овчаров говори именно за това, как червените освободители, аре да сме по-точни, окупатори, са третирали нашите баби и дядовци като подчовеци, а в замяна българите са им осигурявали храна и квартири. Настава тотална продоволствена криза и не достигат базови храни за местното население. Между 44-та и 47-та повече от 600 000 съветски войници пребивават в родината ни напълно обгрижвани. Мисля, че в Кремъл точно така българо-съветската дружба. Архивите говорят за издръжка на съветските войски на обща стойност над 133 милиарда лева. За сравнение, приходите в бюджета на България през 45-та са 43 милиарда лева. Не е мъжко. България, заедно с останалите освободени от Москва страни, е принудена да откаже да бъде част и от плана Маршал за възстановяване на следвоенна Европа. Абе как ще вземаме ние пари от Запад, бе? Не ни ли стига тази топла прегръдка от изток. Към цяла Западна Европа потичат пари. Ние в източна си имаме други бонуси 3 години по-рано. Ай, зими тази армия да я поиш, храниш и обличаш. Всичко отдо. Ние буквално сме били донор и сме издържали СССР, господин Кеворкян. Май обаче това не е удобната истина за агент. Простете дързостта ми. Ма нищо де, без вас ще е скучно. Дори господин Кеворкян да е бил име в родната телевизия, да разглеждаме безкритично интернет присъствието му в днешни дни би било много непрозорливо. Инфлуенсърът извършва промивката чрез Facebook страницата си с 240 000 последователи, както и с YouTube канала си. Последният безспорно носи усещането за иновации, които ме пращат директно в 2055. Част от видеята му там са съпроводени в заглавието с това точно колко гледания има клипа. 17 700 гледания към 15 март 2016, 43 000 гледания към 15 март 2016. Ха! Бумър! В политическите му публикации някак си фино и далечно се прокарва ехото на Вова. С материала си «Фабрики за смърт» той описва биолабораториите на САЩ в Украина. Една от популярните дезинформации на пропагандата. В материала си «Фрази за с Богом» естествено, че атакува и Кирил Петков, който май е единственият маняк напоследък, който не легна на Кремъл. Също припомня случая от преди няколко месеца, когато твитерът на Петков публикува скриншот от телефон с присъствието на надпис на гей приложението Grindr. Педал ли е, да знам? От километри си личи, че това е хакерска атака и пореден хляб за фалшивите новини, но пък Кеворк услужливо коментира ситуацията така. Кирил наскоро бе заварен да отваря в кабинета си с известен гей сайт. Та или иначе това беше може би най-важният момент в отчета му. Заварен да отваря в кабинета си, господи боже мой! Припомням, това е топ журналистът на Народна република България, не разказвач на приказки от 1001 нощ. Ето как обикновена хакерска атака се превръща в лицензирана фалшива новина. Едно поне ме пълни с гордост. Ако Netflix го имаше преди 30 години и правеха документалка за Пабло Ескобар, то със сигурност щяха да пазарят Кеворк и младият Ердоган за ролите на далечни извънбрачни братовчеди на Ел Патрон, които му дължат пари и той ги търси. Айде бе! Брати и сестри, ясно ви е, че създаването на подобно съдържание коства много усилия и време. Всичко, което правя, достига до вас безплатно и не разчитам на качването на платено съдържание в други платформи. Не искам вашата подкрепа да е сделка и да ви продавам нещо, а да я има само ако наистина съм я заслужил. Има три начина да ме подкрепите финансово, за да може този канал да продължи да съществува и да създава все по-смели клипове. Едно. С YouTube бутона Thanks в полето на лайк бутона можете да оставите коментар с финансов стимул. 30% от това, което оставите, обаче ще бъде прибрано от YouTube. Ако ме питате мен, предпочитам вариант номер 2. Да ми станете абонат в Patreon и да имате месечно дарение за канала. С устойчив, а не еднократен прием, количеството на видеята ще се увеличи, тъй като ще мога да разполагам с по-голям екип или по-точно монтажист. И 3. За любителите на криптото можете да ми пуснете биткоин или всякакви други алткоини, само като сканирате QR кодовете тук. Линк за Patreon, както и криптоадресите, ги има и долу в описанието на клипа. Благодаря сърдечно на всички направили дарения до сега. Стреляме смело към инфлуенсър номер 3. Мога с вас да се хвана на бас. Без агенти света ще е скучно. Роден като Петър Петров Георгиев, аз по-българско име от това не мога да си представя. На господинът обаче явно не му харесва точно това и решава да сложи типичното окончание за руски фамилии ИН, като я комбинира с безспорно най-мощната руска марка кола в цял свят, в която се доверяват и до ден днешен всички милиардери. Разбира се, и на този инфлуенсър, като и на другите в класацията, главен трън в очите не е нито Борисов, нито Пеевски, нито Доган. Разбира се, че е Кирил Петков. Разбира се, и Кирил Петков.
Той също живее с мисълта за себе си, че е вероятно най-добрият български държавник. Дълбоко не проумявам причината, поради която преди година Слави реши да даде интервю именно при Волгин. Трифонов постоянно натъртва своите проевропейски позиции, но това е все едно хем да искаш да ти вярват, че за теб клиентът е бог, хем да имаш бизнес с заложни къщи и бързи кредити. Мене ми е малко противоречиво. Просто не се спря. Предаването на Волгин в БНР политически некоректно тази година от 10 април е перфектен синопсис на работата на водещия. Тогава гостува Коцвета Копейкин и Волгин прилага дезинформацията и на практика, като казва в ефир, че според някои източници бил заловен кораба Царевна край Мариупол, на чийто борт се намираха 17 български моряци. Впоследствие фалшивата му новина е опровергана неколкократно в ефира на Хоризонт, ама Келфайда като тия простоти неволно са ги чули и хиляди шофьори, разсеяно слушайки БНР. Докато кара. Волгин получава дисциплинарно наказание за бележка. Сиреч премества си го от единия в другия крачол. Коцвето яростно защитава своя събрат по източник на дохода няколко дни по-късно. Само преди няколко дни един от основните и най-мените български журналисти, Петър Волгин, беше наказан с мъмрене заради това, че си позволи да изрази различно мнение. Ай, сега няма се лъжиме. Той вече е доказан инфлуенсър с аудитория и разбира се, че ще се застъпи за младата надежда в социал медиа маркетинг пазара. Брат за брат. Агент за агента. Това разбира се не е единичен случай, господин Волгин. От години действа така. Той ще остане в аналите на българската история по-скоро със своето широко скроено и мащабно мислене. През 2017, след поредния успех на Гришо, Волгин избухва със статус. Изключително досадно е постоянно да ни занимават с Григор Димитров. Няма абсолютно никакво значение дали въпросният Гришо е спечелил, загубил или завършил реми. Да превръщаш някакъв спортист в идол, да се възторгваш от победите му или да ревеш при загубите му е признак на много, ама наистина много нисък интелект. Постоянно пие алкохол. Точно тъй. И тук ми се напикаваше. Сигурно е много гадно да гледаш как някой, който си е скъсал задника от бачкане, станал е милионер, заобичали са го хиляди, прославил е страната ни и е сигурно единственият българин почествал Никол Шерзингер нощня. Голям! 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 А ти цял живот си късаш задника от да не ти казвам просто какво. Нит си милионер, нит те обичат хиляди, нит си прославил нещо родно. И като ти гледам кариерата до тук, въобще не искам да знам кого почестваш нощня. Човек е най-скритият човек! Удрей той колаш на стената ти в хола до олтара за молитви с икона на Путин, баре ми спиташ и ти малко топлинка в този живот. Маняци, с публикуването на все по-социално отговорни и политически видеа в канала си забелязва много приятен ръст на абонатите си. Това ми подсказва само единствено, че съм на прав път и ставам все по-мотивиран да противодействам с моите си приеми на отвратителната хибридна война на територията на страната ни. Ако искате това съдържание да достига до все повече хора, моля цъкнете абонамент на канала Чефо и не забравяйте също и камбанката, за да може моите клипове въобще да ви излизат в фида, тъй като абонамент според новите YouTube правила не е достатъчно. Мерси. Кремълски инфлуенсър номер 2. Без агенти света ще е скучно. Подобно на Кеворг Кеворкян, Карбовски безспорно е едно от силните присъствия в българската журналистика през последните години. Образът му е отличителен и отдавна влязал в народното творчество на нашата нация. Това няма да се случи на друго място, освен в Овчата държава България и в Овчия град Асеновград. Защото аз съм Мартин Грабовски и днес ще се занимаваме с гадните неща в тая мръсна, жалка, шибана държава, в тоя скапан, тъп, свински, лайнян живот. Доскоро името му се свързваше най-вече с неговите предавания Отечествен фронт, Карбовски втори план, Директно Карбовски и Фронтова линия. Сега тук пореден низ от щастливи случайности. Името на предаването Отечествен фронт учудливо съвпада и с името на политическата организация от средата на 20 век. Тя е служила за парава на БКП при узурпирането на властта на 9 септември 44-та, както и при последвалото избиване на дещо има читаво и несъгласно с комунизма у нас. Отечествен фронт съществува почти до края на режима като част от БКП. А иначе не че нещо, ама и шапката на последвалото му предаване Фронтова линия, мисля, че говори достатъчно за себе си. Ленин? Маркс, Енгелс, основоположниците на марксическата идеология, и Ленин и Сталин, видни руски хуманисти и защитници на човешкия род. А на този кадър Марто едва ли е искал да изобрази агитката на Man United, а по-скоро аналогия с 9-майските паради на Народна република България или Болшевишката революция в Русия от 1917.
Пак едни такива съвпадения, братко. Очевидно Марто винаги си го е предашила някаква соцносталгия и тихо страхопочитание към поробители и комунисти. На страна от афинитета му към публикуване на небивалици за православни християнски делфини, които вадят икони в необятния руски мир, за което справедливо след това целият интернет го съсипва, лайтмотив в творчеството на Карбовски са историите на хора от най-малцинствените групи у нас. Дами с витиевата ценност на система, проститутки, цигани, гейове, както и много, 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 много транссексуални. А понякога Марто формира Мегатрон и взема интервюта и на четирите едновременно. Проститутки, цигани, гейове, транссексуални. Трябва да има и такова съдържание, подкрепям и съм абсолютно толерантен. А? Защо ме връчат? Преди да направя горчивата равносметка, аз самият дълго време съм му симпатизирал. Откакто обаче зачеса кремълските опорки, дълго време няма да му симпатизирам. Карбовски има няколко пропагандни канала, сред които сайтовете Лентата, Втори фронт, както и Facebook страницата му с над 524 000 последователи. Тази цифра е стряскаща. Но както съм го казвал и друг път, тя няма никакво значение и въобще не трябва да ни плаши. Въпросът е ние какво правим в отговор. На Facebook страницата измежду всичките новини си проправят път и заглавия от порядъка на какво може Посейдон или оръжието на страшния съд. Статия, възхваляваща мощта на ядреното оръжие на Москва, Посейдон, което може да вдигне, разбираш ли, цунами от 500 метра. Аз веднага ще ви кажа какво също най-вероятно може да потъва по-бързо и от крайцера Москва. Просто не се спря. Вторая армия в мире. Ето да, блядь, пьяни. Этот, блядь, тоже пьяный. Просто, блядь, мрази, я в ахуе. Везде вот такие поляны, нахуй. Дами и господа, вторая армия в мире. Марто също не подминава важни за обществото теми, като това, че синът на Илон Мъск станал момиче. Разбира се, ма разбира се, че това ще се случи в джендърския запад, а не в православната и християнска Русия. В анализ на Центъра за изследване на демокрацията, именно Карбовски е определен за основен инфлуенсър на дезинформацията по теми като коронавируса и енергетиката. Публикациите му са определени за доста сензационни и проблемни. Както при другите инфлуенсъри, така и тук всичко е мобилизирано срещу партиите, които не искат да лягат на Москва. ПП са аматьори и прахосници на надежда. В скорошен клип в канала си Марти коментира всички настоящи по-големи партии. Първо, разбира се, насолява ПП. Промяната е една от най-големите лъжи в цялата ми журналистическа кариера. После натъртва популярната опорка на Вова, че щом не си за Путин, си за Америка. Тия соевата интелигенция и Кьоравото се оказа нещо като първична партийна структура, финансирана от щата. И за десерт, разбира се, не спестява няколко обективни четки за партията на вакцинираните антиваксъри. Възраждане, колеги настроени, журналистите настроени срещу тях. Просто всички срещу тебе. Когато видиш всички срещу Костадинов, ти става първо едно такова, ах, що така? Веднага ще ти кажа, що така, Марто? Щото българите искаме да сме част от цивилизацията. Щото гледаме Ла Лига, Бундеслига и италианската серия А, не гледаме руската премьер лига. Ходим да се снимаме пред Бранденбургската врата. Не се снимаме на мавзолея на Ленин. Предпочитаме да хапнем пица и да погребем с малка лодка в Венеция. Пред уникалната възможност за пелмени в Казан. Ако ще ходим на ски и искаме да е в чужбина, първо ще се метнем до Алпите, не до Сибир. Способните у нас мечтаят да завършат Сорбоната в Париж. Не Московская духовна академия, руска и православна и църкви, за да стават и те агенти. Впрочем, излезе списъка с 100 000 университета в света. Ти остави, че България няма нито един и май почва да ни лечи, по-интересното е друго. Русия с население от около 150 милиона има 18. 31 за 60 милионната Франция, 49 за 80 милионната Германия и 54 за 60 милионната Италия. Нещо май идва да ми подскаже, че българчетата избрали да учат на Запад, май не бъркат. А дори тези, които са избрали да работят нещо сезонно, те монтират дограми, чистят коли или подреждат складове. Във Франкфурт или Ница, не в Перм или Челябинск. И най-важното, всички българи решили да се правят на мармалат, избират кексчетата на Амстердам, а не лепило или херца в Бугуруслан. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Какво друго да измисли този чефо и той като зеленски наркоман? Това е реалността, Марто. Get over it.
Черешката на нашата торта е, разбира се, руския посланник Елеонора Митрофанова. Тя е като Александра Богданска на кремлските инфлуенсъри. Госпожа Митрофанова е абсолютната еманация на желанието за подчинение от страна на Кремъл и превръщането ни в една безгласна провинция, гледаща безропотно и със страхопочитание федерацията. Неуместните сравнения, пресилените коментари и пресоляването на манджата при нея са ежедневие, ще припомня любимите ни. В Поглед.info, където всички кремлски инфлуенсъри очевидно са на трудов договор и се изреждат един след друг, Елеонорка казва това. И втори момент. Если бы не Советский Союз, България бы была сейчас, ну, наверное, в Софийскую область. Потому что тогда шла речь о разделе Болгарии, и только Советский Союз не дал разделить. Та много харесала интервью, брачет. Получила расстройство. Повторим пак. Если бы не Советский Союз, България бы была сейчас, ну, наверное, в Софийскую область. Или преведено буквално, ако не бяхме ние, сега щяхте сте никой. Историята показва обаче, че ние сме ние не заради, а въпреки Руската империя. Какво визирам? Нещо, което постоянно удобно се пропуска е, че Русия не одобрява съединението ни от 85-та и даже му се противопоставя. Тогавашният руски император Александър III пише до началника на генералния щаб генерал Обручев: не одобрявам действията на българите. Те нас не ни послушаха, действаха тихомълком, съвети не искаха, нека сега сами да се сърбат по парата, която забъркаха. И какво прави Русия? Изтегля всички свои висши войскови елити от армията на България и успоредно с това надъхва своето прокси на Балканите Сърбия да ни нападне. Оставаме само по долни гащи, по капитани. Сърбия ни напада, предвождана от генерали. Разбирай, опитни срещу неопитни полководци. И сръбско-българската война е известна именно така. На капитаните срещу генералите. България изнася сръбските войски почти до Белград. Няма по-голяма мотивация за един народ от защитата на собствената му територия. Съединяваме се на пук на Сърбия и още по-сладкото на пук на Русия. Това е историята. Колкото и да не ви отърва. Именно затова присъствието на Митрофанова на най-българската дата 6 септември на честването на Съединението в Пловдив е тотална гавра с паметта на всички тия войници, дали живота си, за да отблъснат атаката на сърбите. Направо ме е срам. Това е все едно да поканиш за деня на детето в целодневна детска градина Штурче Владо Кузов и Майкъл Джексън. Елеонорка най-безцеремонно реши да използва и друг наш национален празник за кремълска пропаганда. В поздравлението си за 3 март тази година тя сравни руските войски тогава с тези сега, които бомбардират Украина. Руско-турецка освободителна война ехом отзывается в дне настоящем. События на Украине большинство моих соотечественников воспринимаются так же, как и 144 года назад, как справедливые, давно назревшие действия по защите жителей Донбасса от нацистского киевского режима. Около новый матч. Нерде Ямбул, нерде Стамбул, булю. Ако отида до Онгала и забия един меч в земята, това няма да ме направи аспарух, you know. Дръжте си гадните опорки надалеч и не омаловажавайте саможертвата на българските опълченци, сякаш тази свобода ни е дошла даром. Впрочем, само да припомня, уважаема госпожо, че в сраженията на Шипка, наред с родното ни опълчение, са се сражавали 35-ти Брянски и 36-ти Орловски пехотен полк. Последните са съставени от жители на Полтавска и Харкивска губерния, сиридж в голяма част, с малки изключения, те са били украинци. Да не говорим, че във войната вземат участие не само руснаци, на които разбира се, че трябва да сме признателни, но също и на естонци, украинци, финландци, поляци, литовци, латвийци, грузинци и арменци. Техни знамена обаче не се веят на връх 3 март в знак на признателност. Това няма да се хареса на кремълски инфлуенсър номер 1. Именно липсата на информация и непротиводействието към пропагандата карат 20 клетници да крещят в подножието на паметника на връх 3 март. Ей туй! Русия! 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 Никога, под никакво обстоятелство, не мога да си представя да крещя френетично името на чужда страна, камо ли на такова свещено място. Русия! Русия! Дебили, сър! А дали това ще търпим винаги да бъде така, зависи само от нас и това колко бързо ще съградим критичната маса от хора, наречена гражданско общество, която да ни измъкне от блатото. Щеше ми се да имам по-умерена позиция. Уви,
Явно трябва с тези хора да излизаш централно на глава. Те нито ще се откажат, нито ще спрат сами. Ама и аз няма да спра. Дълго време в живота си много се кефих на един израз на цар Борис III към германския външен министър фон Рибентроп от лятото на 42-а. Попитан дали ще прати войските си на източния фронт или по-точно българи да се бият срещу руснаци, цар Борис заявява на Рибентроп: «Моят девиз е винаги с Германия, никога против Русия». Дълго време наистина мислех тази формула за най-ефективна. Даже съм възпитаник на руско училище и винаги съм симпатизирал на много руски неща. Горе споменатите имена в клипа обаче, както и още една сюрия, видни коментатори, анализатори и прочие, отвратиха всички умерени чувства в мен и сега чувствам за нужно да опровергавам техните откровенно нелепи братвежи и където мога да ги цакам на без кос. Няма да сбъркам, ако кажа, че политиката на Руската империя да задава тона на редица публични личности у нас хич не от вчера. От освобождението насам винаги е било така. Кремъл винаги е имал инфлуенсъри в България. Дали са платени или заблудени няма никакво значение. По-важно е друго. Пропити сме от това антибългарско влияние, което постоянно ни натиска надолу, за да сме му подчинени. Те не искат ние да сме им признателни. Те искат постоянно да ни е гузно, че не ги боготворим и дори да се страхуваме от тях. Ако понякога ви накъртвам с това как Европа е светлинни години пред Русия, прощавайте. Това е моят начин за отпор срещу кремълските инфлуенсъри. И ако досега съм се срамувал да се нарека инфлуенсър, то сега би ми било даже гордо, ако някой ми каже, че съм антикремълски инфлуенсър. Към русаците, които гледат този клип и приемат нещата емоционално и дори лично, не забравяйте. Путинофоб не значи русофоб. Не ги смесвайте. И сори, ако някак съм ви натоварил, и аз като Путин нямах друг избор. А нямам друг избор, защото българите в момента са точно като куче в ъгъла. И за да се съхранят и оцелеят, трябва да се отбраняват. А ти, който гледаш, ела да помагаш. Имаме нужда от теб. Ако този клип ви е харесал, цъкнете един абонамент на канала Чефо. Задължително не пропускате и да кликнете на камбанката, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Напомням, че ако харесвате съдържанието, което гледате, можете да подкрепите канала с финансово дарение. С бутона YouTube Thanks, абонамент в Patreon или крипто дарение, линкове за последните две долу в описанието. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Светът ще е скучно, без агент.